الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Предишните две петъчни молитви в хутбета, аз съм водил тези петъчни молитви в Германия. На 6 юни хутбето в петъчния молитва аз съм ви разказал за хилафът, изпълнение на хилафът и темата на хилафът съм разказал, съм говорил. И не само е било това петъчния реч за Германия, даже това е хутбето реч е било за цялия свят. То въпреки че било е за нужда за Германия, че защото сме били в Германия, аз радвам, че в цял свят мусулманите са показвали действието и веднага с пълното изпълнение на хилафът са показали своето мнение и са действали. И някои така също са казали, че от нас някои хора, които има постове, да, те някакви оправдания търсят и вече няма да бъде така, иншалла таала. Това е красота от обещания Месия, който той е създале от джамата на обещания Месия, който той е създале, че когато ще обръщаме внимание, когато казваме на тях, те веднага обръщат внимание към това, към който посочваме. Аллах Таала Бог да даде на всеки един Ахмедиец да напредва в изпълнение на хилафът и обичта към хилафът. Амин. Както аз винаги съм казал за събранието и след събранието, винаги разказвам и моето пътешествие, което било е за събрание. Някои неща ще ви поделя за събранието също. Много хубаво е било, много хора, много гости са били и това е било много радостно за мен. Ахмедици, мъже, жени и деца са дошли с една много силна връзка с хилафът и с събранието. И сега нашия красота или красота също се увеличава чрез тези хора, които не са ахмедици, само идват заради това, че тези ахмедици, които толкова шум са дигнали, толкова разказват за годишното събрание. Айде да отиваме да гледаме и какви са ахмедици, времето на събранието, времето на ако те добри неща казват, дали техните дела и техните думи са еднакви или има различие между тях, или са като други светски хора, събират, правят, веселят и радват. И когато гледат, че нашия общност много по-различно е и различно от тези събрания или тези събори. Това е събранието на религиозно събрание на общността на джамата Ахмедия. Това е съвсем различно и това е само заради това, че ние поканиме нашите скъпи гости да разберат красивото, прекрасното учение на ислама и те да участват в това и да след това техните коментари и така също не мусулманите и също не ахмедиците, които са
нещо са разбрали, някаква информация за ислама, за Ахмедия джамаат от събранието, от годишното събрание, когато гледат собствени очи и със собствените уши, тогава те искат да правят бед и тогава те правят бед. Или действа на тях това, че след няколко дни на тяхните сърца са свързани с джамаат Ахмедия, както този събрание това създава в сърцата новия обич или силен обич, там също това ни отваря вратите към проповед. На Германия събрание, годишно събрание наистина е било същия начин, че Аллах ни е дале блага и беркети и новите гости, приятели, и също нашите врати са Аллах Тала е отворили за проповед. И сега ще ви разказвам, че как Аллах Тала от чуден начин как ни подкрепа и как ни помага, защото сърцата само чрез милостта на Аллах Тала може да бъдат свързани с нас и не само тогава събранието. Даже в всеко едно събрание, където ние поканиме на нашите гости, това е представа на джамаат много голям начин, че да представяме нашия джамаат, нашия общността, нашия организация. И това после, когато ние каниме гости някакъв друг начин, не само на събрание, обикновени дни, тогава нашите и така също в Германия, когато съм бил, Аллах ми е дале, че да откривам джамиите и от центровете, и чрез това също хора разбират прекрасното учение на ислама съм представил на хората, и тогава хора са казали, че до сега ние не знаехме това ислам, и после вестниците са писали статия и няколко милиони хора са разбрали прекрасното учение на ислама. И най-първо искам да ви поделя коментарите на неахмедиците в Германия. Слава на Аллах Тала. Различни от кумшите на Германия са дошли и са били много голям брой. Слава на Аллах Тала. И тези хора, които са дошли, които не са били ахмедици или мусулмани, от Франция, от Белгия, новите ахмедици също и новите хора, които Естония, Крошия, Литвения, Монтенегро, Албания, Босния, и от руските държави Косово, Албания, България и Македония са дошли. В тях е било и деца, били са деца също, жени също и мъже също, които не са били всички ахмедици, те са били не мусулмани и също мусулмани, но от Македония 55 души са дошли, 28 са били християни и 10 са мусулмани и 17 са били мусулмани. От 82 хора са дошли от България, дълго пътешествие, и те са дали своите коментари, че много са харесали събранието, и те са казали, че ние нямаме думи да поделиме нашите чувства с вас. И са казали, че за на джамаат Ахмедия гостоприемството или техния обич и уважение от Македония. Както съм казал, 55 души са дошли, 2000 км са пътували и 35 часи са пътували, и така 28 приятели са били християни, 10 мусулмани и 2 са дошли журналисти и със своите камери са дошли и са правили програма, и са казали след това ние на нашия програма ще излъчва това касет, ще излъчва на телевизия. 9 души са приели Ахмедия джамаат, от тях от 55 души.
един гост Николай Николчо, той казал, че моето пътешествие само това е било, че аз да средоточа върху религията и да се позная религията, но речите на събранието много са хубави и той казал, че моето на речи на халиф са ми променили моето мнение, защото аз съм мислил, че исламска религия е терористка религия и жестока религия. Сега аз съвсем друго мисля и така също един още гост от Македония. Той е казале Ика Исанов, че когато съм срещнал с много хора, че аз на исламските речи и исламските традиции още трябва да се средоточа и още трябва да имам информация. Аз най-много съм харесал на халиф, на духовен водач на джамата Ахмедия и значи, той е казал, среща с Хазур, с халиф, той е разказал, че той на нашите въпроси много добър начин ни е обяснили и за исламска религия ние вече съвсем друг начин мислиме. И тези отговори, които са били от халиф, те са били много обширни и истински и оттам ние сме разбрали, че исламска религия е прекрасна религия, е мирна религия. И от Македония една жена е дошла и тя е разказала че за ислама и за исламското учение аз съвсем различно мнение имам след събранието. И духовен водач на джамата Ахмедия е променили нашите мисли. И също от Македония един човек също е още казале, че аз радвам дълбоко в душата и най-вече искам да ви разказвам за халиф речите, че той ни е поканил за търпение, за любовта, за обичта, за любезността и ние знаеме, че нашето търпение е нула до нула и тези всички войни са от това са Сашко, един професор е дошъл от Македония и той е казале, че на събранието аз съм чувал съм от халиф речите, много съм получил знания, аз съм благодарен на него. И той разказал за среща с халиф, че вечера сме срещнали и много е поучителна среща ни е било. Той ни е дале много време и ни е дале отговор на нашите въпроси и също и за Ахмедия джамаат и за ислам ние нови неща сме разбрали и ние сме разбрали, че ахмедиците каквото говорят, това също правят. От Македония една жена, една студентка, тя е вече последна година в университет и тя казва, че аз очудвам и толкова очудвам, че когато съм срещнала с водач на Ахмедия джамаат, това ми е помогнало, че на джамаат Ахмедия още по-добър начин да разбера. И от Македония също един гост също е казале. Същия той говори за срещата и той е казале, че аз той дал ми е съвет, че идея, че всички религии трябва да бъдат събрани на едно място за обичта, за мир и после са казали, че ние преди праваме това също и са разказали за парламента, където съм говорил в Албания. 21 души са дошли, 11 са били вътре не ахмедиците. И един човек е дошъл от армия и той е казал, че такова дисциплина аз никъде не съм срещнал.
офицер от армия е казали от Албания, че такова дисциплина никъде. И който доброволни хора са работили, той е казали, че това малки деца са дали вода и са радвали, когато са дали вода на гостите. И от Албания един той е бил на заместник президент и той казали миналата година също съм дошъл, но този година също че германците са били много в събранието, че ние гледаме, че освен Джамат Ахмадия има и други мусулмански хора също. Има и други мусулмански хора, които само говорят приказките, но ние гледаме един гост също е бил от Албания. Той е казал, че той е учител е бил по история, професор е бил по история. Той е казал, че гости Ахмадия Джамаат направо ми е взеле сърцето ми и той е казал, че от една ръка стават и една ръка, когато се дига, седат и за намаз време, на молитва време, много е харесале. И той е казал, нямам думи да описвам това нещо. Той също е казал, че Джамат Ахмадия хора много обичат своя халиф. Това обичта е без някакъв цел и вътре няма никакъв покус. И това е от сърце. Всеки един Ахмадиец, да, Хазур е казал, че да, това е истината. И от Унгария един мистер господин Робърт е дошъл. И той казал, много съм харесал система и организацията. Никога не съм гледал преди на мусулманите толкова голямо събрание. От Румъния са дошли. Вътре имаше от Сирия един гост, Есанул Хак Сахеб, който дълго време живеел в Румъния. Той казал, че участвал съм в събрание. Той е на нашия мубалик, който е мисионер, нашия мраби, че Халифатул Маси ние на халиф далече ще гледаме или близо. И когато той казал, че близо ние ще срещаме, и тогава аз не съм вярвал, но така среща имало е. Той много е радвал за това, че той толкова близо е срещнал с халиф. И той казал от първия ден, още от събранието, аз съм казал, че още първия ден той е почнал да казал, че той обича на халиф. И многократно той е повторил, че ти си халиф на цялия мусулманския народ, защото халиф може да спаси на мусулманския народ. И така той е постоянно това е разказал. Той е попитали от нашия мубалик, от нашия проповедник, че как избират халиф. И така той е обяснил нашия мисионер, нашия мубалик, и е обяснил, че как хилафът е рашда на времето на Хазрат Мухаммад саллаллаху, след времето на Хазрат Мухаммад саллаллаху, как Аллах Таала на техните сърца слага, че кой Аллах Таала избира и под една ръка събират и после обичат на него. Той не разбрали тогава, но при вечер казали, разбрах вече, че когато на Хазур е казали, когато аз съм връщал от жените, при жените, нали, втория ден е отишали, той казали, аз също съм там стоял. Когато аз съм минавал съм от халиф, и халиф е гледал, аз съм гледал на халиф и без да искам някоя сила ми е дигнала ръка и съм махнала на ръка на Хазур и така. И той казал, че неговия навик не е така, че да дига ръка и да маха с ръка и да поздрави. И той казва, това е само и само от силата на Аллах, че Аллах ми е накарал, че така да правам. Много той е харесале и също така ми е казале, че иншалла таала след малко време той ще влиза в джамата. Освен това от университет от Латвия,
от Латвия са дошли трима гости. Един студент е разказал своя коментар, че това събрание е за тези хора много добро и полезно е за тези хора, които не знаят за ислама. Тези речи на тях ще даде огромно скровище за знанието и вие, когато той е срещнал с мен, тогава много е радвале и много приятно му е било. Една студентка също е разказала своя коментар, че на нас ни много харесвали сме това, че колко търпеливи хора и усмихнати хора и ние имаме един голям шанс, че ние сме влезнали в молитва време. Тя е казала, че очудвам това, че когато едно време халиф е казала само, че мълчете, че аз съм гледала колко силно изпълнение има. Съвършено изпълнение има. Една студентка е казала, че аз много харесвам на религиите. Аз много харесвам, че аз също интересувам, че днешно време религиите един към друго какво мислят и за ислама и така също аз съм разбрала за себе си също и на другите също от Курешия, от държава Курешия, които са дошли хората. От тях един човек е като главен председател на земеделието и той един от едната завършва магистър от тях и те казали са, че в срещата тези студенти, които са дали въпроси на Хазур, на халиф, почти половин час имали въпроси и отговори и за ислама, и за медиите, и за отдалечаване от религия в ислама, какво ниво има на жената, какво и студентите са казали, че от нас, които са дадени въпроси, много добър начин, обширен начин халиф ни е дали отговори и ние сме доволни. И аз помня, Хазуре казали, че аз помня се, че аз съм попитал, че ако искате още нещо да ви обясна, ако нещо не съм ви обяснила, тогава още може. Той е този човек, който е от земеделието, той е казал, че много нашото това е много голям щастие за нас, че ние сме срещнали халиф и с ахмедиците сме срещнали и сме слушали на халиф речите и сме разбрали. Началото ние сме страхували, но веднага този страх е влезнало в обичта. Промениле в обичта и ние сме разбрали, че ние на ислам друг начин гледахме до сега. Сега вече съвсем различен начин ние мислиме за ислама. И така има много коментари от хората. От България един човек, един гост е казал, първи път съм идвал. Докато не съм идвал, съвсем друго съм мислил. И съм бил срещу джамата и откак съм дошъл и съм слушал речите на халифа, аз съм вече съвсем нов човек. Друг човек. От България един приятел е казал, че аз съм християнин и първи път съм дошъл съм. Много харесвам, че е гледал исламското красиво лице и сега искам, че в България да говорят, че исламска религия колко приятна религия и как добър начин ние може да живееме. Даже той ми е дале, той е настоявал, че ние трябва да казваме в България, че хора да идват в събранието, на всички да казваме в цялата България. Той после казале, че в събранието ние сме получили духовна храна. В България ние искахме да... Той ми е дали един човек въпрос, че духовна храна ние тук получихме, а в България кога ще имаме духовна храна, аз му дал съм отговор, че когато ваши държавни проблеми ще бъдат разрешени, тогава вие ще получите. Значи, дявол също работи с
религията заедно, много да молите, къде има проблеми в България, Аллах да реши на техните провали и Аллах Таала да избъдне мечтата на тези хора, които искат духовна храна от България да включат от Косово. Един човек е дошъл и приятел е казал, че първи път съм идвал, аз съм правил бейт, аз не може да се представям, че толкова велико събрание ще бъде. Ако Германия само иска това да прави, въобще не може. Това е само Джамат-е Ахмадия, организация на Джамат-е Ахмадия, който може да прави такива събрания. От Босна една жена, възрастна жена е казала, че тя е казала, че много въпроси исках да ви дам, когато е срещнала с мен, но когато аз съм слушала хотбето на събранието, в тях всичките отговори съм получила и сега всичките отговори съм получила, вече нямам никакъв въпрос. Аз съм късметлика, че аз съм, тя е правила бед, също, че аз съм под хилафът, значи вярвам на хилафът и това хотбе тя е казала, попитал съм, че какви въпроси са били и тя е казала, че аз тези отговори съм получила от моите въпроси. Аллах Таала такъв начин също на хора сърцата промени, че някои неща на някой сърце харесва и то после харесва исламска религия и Аллах напъства на него. На Германия винаги говоря с германците, с 200 германци са били и почти над 400-450 души са били германци и от другите народи чужди. Един Вагнер има, който е политик, той казал, че от 3 години подред той слуша моето речи и той казал, днес е много ясен и много важни точки Хазур говорили и той и така също чуждите хора, Аллах Таала как накара, че те да говорят за исламска религия добри неща. Той казале, че очудвам, че толкова много хора с колко радост, търпение и усмихнати контролират на цялата организация. Ако имаше германци, имаше между тях някой, трябваше да имат някой от тях, който да развалят това спокойствие или радостта. Един още човек ми е казале, че вие сте говорили в речта си това, който никоя съд не може да казва в медиите. В ислама така се разказва, че ислам е терористка религия и жестока религия и на християните казва, че наивни. Днес разбрах, че исламска религия е колко прекрасна религия и толкова мирни хора и толкова уважение разпространяват се къде. Един човек слушале моя реч и казале, че много неща аз не вярвам, но все пак рече много харесал съм речта вашия, но очудвам от събранието, от организацията, че нямам думи как да ви поделя това моето мнение. Той е мусулманин, той харесале джамата организация също и на думите също и джамата също и всичко, но казва, че още не съм съгласен. И един още човек е казале, че от халиф речи ние много голяма информация сме получили. Когато сме слушали на халиф речи, тогава нещо нови неща ние сме разбрали. Той казале, че това, което каквото учение Ахмадия Джамат казва, че за цялото човечество обичта и огрижа, който е, това е един ахмадиец учи с мен и личи, че един ахмадиец е по-различен от други мусулмани. Ахмадици навсекъде са по-различни от другите мусулмани и това е много голям начин, че
проповед, който е, това чрез техния характер ще расте. Да, вие ахмедици да знаете, че хора наблюдават на вас и вашия характер и вашите думи. Един германец е казал, че така личи, че това защото той е казал, че този реч на халиф реч аз съм писал, все едно, всека дума е било и от сърцето ми е излезнало. Той е казал, че когато в парламент когато има откриване, от парламент, който хора идват в откриване, тогава той е казал един член от парламента, че вашия джамаат в различни държави, в различни градове, вие махате този страх, който е създадено в сърцата на хора заради другите мусулмани. Вие сте мирни, вие създавате мир в сърцата, спокойствие, търпение. И един човек още е поделил своето мнение в събранието и че аз съм много радостен и той ни е казал, че честито ви да бъде това събрание и много е харесале. Има и такива гости, които са идвали за откриване на джамия. Една гостенка е била, който е 40 години е поддържила неговата това земя и после тя е продала. Тя е била в събранието, в откриването и тя е радвала и казва, че където аз, която съм била собственичка на този земя, сега моя земя ще покланят на хора, на Бог и винаги ще бъде този джамия тук и хора винаги ще покланят и каквото е казал халиф, аз съм много радостна и както са казали на този Бетул Баки и още един коментар, един германец е казал, че аз съм тъгувал, че аз ще умра, но народите променят своето състояние и ако Германия ще бъде това състояние, кои хора ще владеят на Германия, но днес на халиф думи слушах и разбрах, че ако Германия ще бъде в това състояние, тогава наистина джамат Ахмедия Германия ще бъде в ръцето на Ахмедия джамат, иншалла таала, и това е много добро ръце. Един гост също е казал, че халиф, думите на халиф са много приятни и директни и ясни. Ние сме получили вече неговите думи и ние трябва да обичаме и да уважаваме и да бъдем между си любезни. Съвсем грешно разказват медиите за ислама. Една учителка от лъжна, когато е към жените, когато е било програмата, момичета, когато са получили от мен шоколад и на момичета са плакали и са ми казали за молитва и жената е казала, никога не съм гледала, че толкова малки деца на един човек да обичат така и да плачат пред него и също така мистер Арнольд че той казал 25 години аз съм свидетел, че джамат Ахмедия винаги показва своя добър характер в обществото и вие сте доказали, че вие обичате на всички хора и една жена е казала, аз съм слушала на реча на половин урду и половин на немски език. И той е казал, че исках това след това е било, че на халиф думи гласа също исках да чувам на урду език и исках да разбера на нашия език също. И хората различни са и различен начин мислят, че как да проверят на джамата, как да наблюдават. Това е всичко от Аллах идва, от Бога идва. Никой човек, който има пост, че това заради труда му или заради те са трудили преди също доброволните, но сега вече Аллах Таала дава резултати, добри плодове и затова Аллах Таала е
и съвсем различен начин вече немците мислят от Германия. Една партия има. От партията има една жена. Тя е казала, че вашите думи всичките политици харесали са и личи от техните лица, че на халиф думи, че той е много мъдри думи е казале, че той е казале, че обърнете внимание, че да напредва Германия държава заради вас и на германците трябва да учат. Германците трябва да учат от ахмедиците нещо и затова ние ахмедиците, които живееме в Европа, че да нямаме никакъв комплекс. Днес Аллах ни е дале, че ние да бъдем водачи на света или на Европа, да разберете своя отговорността и да имате силна връзка с Аллах Тала, тогава тези голями възнаграждения, които Аллах Тала ни обещали, Аллах Тала ще ни даде, иншалла. В джамия Мехди, когато имаше откриване, един журналист, е казал, че това, което вие сте разказали за мир думи, това ние собствени очи сме гледали, цялата зала е очудвала и действали са вашите приятни думи. Една жена също е казала, че халифатул Масих, когато доктор Мехди Али Сахеб, който е мъченик, починале, тогава аз съм плакала, не можеше да търпа. И когато халиф е разказале, че след това смъртта на доктор, ние пак ще бъдем същите и пак ще служиме. И тогава въобще не можеше да имам контрол върху моето чувства и съм плакала. Една жена е казала, че много съм харесала това, което, че цялото човечество трябва да обича един на друг и всичките хора да обичат един с друг. И това било много хубаво програмата. За програмата не са били поканени само джумат хора, не само политиците, кумши също са идвали, които били са живели около джамията. И значи откриване на джамиите, това, което послание има на джамата Ахмадия, че който идея има, че Аллах Тала ни отваря път към проповед и тогава всеки ахмадиец трябва да знае, че неговите отговорността вече е по-сериозна и по-голяма. В Германия третия ден слава на Аллах Тала имаше бед ден, че когато хора са обещали 183 души са приели. Тези някой от Албания, един гост Етровенс е казале, че в хадисите съм чел, той преди е бил мусулманин и е казале, че чел съм в хадисите, че когато имам Мехди, че обещания Месия ще идва, тогава всеки мусулманин е задължен, че да прави бейт. Значи аз, когато съм участвал в бейт, второто, той казал, който много съм харесал, че без брой толкова много хора са сънували за обещания Месия и са влезнали в джамат Ахмадия. Това е доказателство, че наистина това е на джамат, на Аллах джамат и Аллах Тала иска, че те да бъдат под една ръка. Един Хайдер Сахеб е казал, че аз съм приел бейт чрез съня и той разказал съня си, че няколко години въобще не знаеше за джамат Ахмадия и сънувал, че с приятел е бил и тогава чул молитвата, призив за молитвата, азан, и те двама са тръгнали за молитва и са тръгнали на върха на планина. И когато са били върха на планина, тогава различни хора с колите са дошли, които един на друг бутат и бият. Някъде има огън и някъде има много страшни гледки. И Хайдер Сахеб, господин е казали, айде да тръгваме, защото иначе тези хора на нас ще убият. И тогава те са гледали една много прекрасна поляна, който е било с покрит с красиви дървета и светя. Тогава сме гледали с бяли дрехи, много хора с дисциплина само стоили и пред тях техния водач
той води на молитва. Аз попитам от приятел, кой са тези хора? И той казале, че те са ахмедици. Тогава аз даже не знаех, че Ахмедия джамат някъде съществува или не. Не ми е бил никой познат или приятел ахмедиец. И след този сън аз съм събудил от Марако. Един човек е казале, че преди 6 години аз съм разбрал за джамат Ахмедия, но преди 4 седмици един случайно съм отишъл в един център на джамат за молитва. И тогава редовно съм отишъл при тях за събранието, са ми поканили. Аз съм дошъл в събранието. Духовно знание е увеличило. И когато съм срещнал на халиф и съм гледал хората и съм разбрал, че те са истински хора и решил съм, че ще бъда ахмедиец и аз вече съм ахмедиец от Швейцария. Един човек има, той казале от събранието, много харесвал съм от събранието и съм разбрал, че това е истинския път, истинския джамат, истинска организация, който съм търсил. И на събранието той е правил също бед от Белгия, от един човек от Гана е дошъл, Абас Сахиб, той е ганиен. И той е казале, че в съня съм гледал, че гледам на Аллах и Аллах също със цялата милостта гледа на мен. И аз съм отишъл в един митинг. Там аз съм отишъл в един митинг и съм гледал снимка на обещания Месия и съм разбрал, че в съня си същия човек аз съм сънувал и за събранието съм дошъл в Германия и съм решил, че ще правам бед и ще влизам в джамат Ахмедия. На всеки един човек казвам, че един път, който ще дойде в събранието и наистина той няма да бъде на враг на джамат, на приятел ще бъде. От Белгия една жена от Марако е дошла и тя е казала сън, че в лунна светлина гледа и гледа, че и казва, че чистито да бъде. И после петия халиф съм гледала и съм гледала снимка и той ми казале, че без да притесняваш, don't worry, на английски. И след това съм гледала снимка на обещания Месия и не съм вярвала, че същия човек аз съм гледала, съм в сън, че съм разбрала, че това е истинския джамат и съм правила бед и съм влезнала в джамат Ахмедия. От Франция един приятел е дошъл и той казале, че аз съм роден в християнско семейство. Въобще не практикувам религията и в църква съм отишъл заради родителите и съм гледал иконата на Исус Христос. Не съм разбрал, че да покланя на Аллах или на иконата. И с кой човек един човек съм срещнал на той е ахмедиец, той ми е разказал, дал ми информация за джамата, философия на ислам ми е дал да чета. В събрание съм участвал и на водач на джамата Ахмедия съм слушал реч и сърцето ми е променено. И третия ден аз съм правил бед и съм правил, и той е французен и от Унгария един човек Садакът Саб е дошъл, че в Германия едно семейство чрез интернет съм срещнал и те са ми поканили. Първо съм отказал чрез интернет, защото той не е харесал исламска религия, но после те са настоявали и са казали, бъди спокойни, 3 дни участвали в събранието и реч на петъчния реч и хутба джума е слушали и много е харесали. После гледали как всички хора правят намаз и много е харесали и казали, това първи път гледам толкова много хора да молят заедно. И после при вечер среща е било с мене, той много харесали и казали, аз срещам с поповете, с свещениците, но техните думи не са такива, защото ето едно ухо слушам и другото ухо хвърлям техните думи, но думите на халиф влизат в сърцето ми. И той е казале, че същата вечер аз съм разказал чрез телефона на моя син, че от джамат Ахмедия хората много са обичали на нас, дали са уважение и са били гостоприемни и халифе с халифе е било снимката и са харесали
неговата жена харесала към жените цялата система, че как жени молят и как е при жените, и той казале също. Той срещнале също с нашите мубаллаг, нашите мураби, в това, което те са разказали обширен начин за ислама. Той казале на петък и събота, между петък и събота, той биле в хотел и в стаята. Чуле моя звук и чуле, че се едно Хазур води молитвата и станал съм, събуждал съм и също така той чуле гласа на Хазур и съм събуждал на съпругата и съм казал, че виж и такъв начин, къде той биле против ислама, къде той когато беят имаше надела, той казал, че аз ще правам беят и този християнин е станал Ахмеди мусулманин. От Франция един арабин е дошъл, той е казал стария си сън, че малко преди от халиф, четвъртия халиф, смъртта на четвъртия халиф, някой ми казва, че стиха от Корана, казале, и после съм гледал един младеж, че това е вашия нов халиф. И казале, след този сън починале четвъртия халиф и когато вече халиф е биле избран, тогава аз съм помнил съня си и когато съм гледал халиф, снимка на халиф, тогава ти си бил това в снимката. От Марако, от Испания един от човек от Марако е дошъл и той казале, един път съм гледал, че няколко хора от Марако са подигравали с този човек. И той един човек ми е попитал, че дали вие сте кадиянин, а че ахмедици, и кога на него са подигравали с ахмедиец. И аз съм попитал какво означава кадияни, какво означава ахмедиец. И той ми е разказал, когато съм гледал МТА, и тогава тези хора, които са седнали, личеше там техните лица, че те не са лъжливи хора. И тогава той получиле информация и правиле беят. Той казале след беят, аз съм гледал, че той е писал на Хазур, че ние сме идвали при вас и вие сте отворили врата и ни сте дали храна и така. Когато той е правиле беят, тогава той е биле 4 години и тогава той е подигравали с хората. Но и джамаат нямаше, той ми е пописал писмото също и когато аз съм казал, че молитва, че Раби ла тузарни фардам анта хайрул варисин, Хазуре на него е дал това дуа, че той да прави молитвата, думи за молитва. И той казале, че това е чудо от молитва, че той ни е правиле от 1 на 2, 2 от 4 и така са Ахмедия джамаате там е вече увеличило своето брой. Един още приятел, който е бил мусулманин и той правиле беят и хора са подигравали и аз съм му казал, че няма да притесняваш, че на теб Аллах Таала ти е дале възможност, че ти да водиш на молитва на вярващите хора. И той е казале много приятен начин са говорили в срещите, всеки е харесале тези срещи. И в преса, и в медиите също много са писали за откриване на джамиите, за събранието. 60, над 60 новини в различни, в медиите, в радиостанциите, в телевизиите, в вестниците. И джамаат има представа това, че в електроник медии 37 милион души са получили тази информация, значи това е само и само чрез милостта на Аллах,
Значи това всичко вече ние сме говорили за събранието, за речите, че Аллах Тала ни е показале своя помощ и подкрепа и някои вече неща ще говоря, които аз искам малко да ви показвам, че където ние трябва да бъдем благодарни на Аллах Тала и ние сме винаги благодарни на Аллах Тала, че той е как подкрепа и помага и успехи са с нас и там също ние трябва да тъгуваме, да притесняваме, да мислиме, че ако един само от нас да върши нещо лошо или да показва лошо, тогава да не бъде един от нас, да не бъде лишен от тези блага. Хората гледат на добри неща от нас, но ние трябва да наблюдаваме нашите слабости, къде са и къде имаме грешка и как ние трябва да се поправяме и да мислиме, че как да поправяме нашия характер, най-вече тези хора, които са дежурни, постове, който има и най-вече управителен съвет и тези организации, подорганизации, членовете на подорганизации. На Германия главен председател Амир Сахеб е писале някои слабости или някои грешки, ми е пописале, че ние имаме тези слабости, затова ние търсиме прошка, извиняваме се, но това не е достатъчно, докато цялата година да няма да наблюдавате тези неща и най-вече трябва да поправяте. Тогава няма никаква полза от извинение или търсиме прошка. Въобще не може да дава никаква полза това на вас. Най-вече това е се да поправяте грешките. И тези една германка е дошла от Македония и тя е казала, че тя казва, че тя е казала, че попитала е, че ти си спокоен или доволен си от цялата организация и дали Аллах знае, че какво имало намерение. И аз казвам, че хората, народи, които напредват към успеха, те не са доволни от това, който ниво те са. Те искат, те напред гледат. И ние не може да забравяме нашите грешки или слабости. Това не е възможно, но ние трябва да гледаме нашите грешки и тя е мълчила и например за слушане на преводи. Точно тогава е станало, когато моя реч е било и например това е голям проблем е било, когато аз съм казал, че когато за слушане имаше проблем и това, тя не е дала никакъв въпрос, тя е мълчила може заради това, че тя е разбрала, че ние сами приемаме нашите грешки, че в микрофоните имаше някакъв проблем и никоя организация 100% не може да бъде идеална. Но по-добър може да опитваме да стане и който е било в слушане в микрофоните, който е било грешка, това е само заради някакво не са разбрали. Преди аз съм казал, че ако имаше някакъв проблем, тогава само заради това, че няма да внимавате и затова малки грешки, да не мислите, че те са малки грешки или слабости. Но тези, които са управителите на организацията, мислили са, че това е един съвет от Хазур и за това после имало проблеми сега, когато са изследвали и тези неща, които те са разбрали, гледали са, че тези, които неща грешки са пуснали, това не е било, може да бъде някакво голям проблем, защото където имаше тези, които ток, където имаше, където включват, където за микрофоните, някой без да иска, някой извадили един това от контакт от тока
и да раззнаете, че колко ток има или колко силно ток има. Там също са правили система за чай. Същата същия контакт са правили чай, същият контакт идваше микрофоните. Аз много пъти ви казвам, че внимавайте. Това е било все едно някакъв мързал или не са внимавали. Най-вече трябва да това, който букса е било, там в Англия също ще има събранието. Те също трябва да знаете, че най-първо трябва да има, да не оставате само това място, където има контакти, където има микрофони, където може да има, където има ток, там да не оставате самотно място. И ако чай искате да правите на други места да правите и там да раздавате на хора. На Германия главен председател е казал, че ние ще промениме това компания, фирма. Техна е грешка. Това са като детски думи. Ако искате да промените фирма или компания, тогава ако смените, ако пак ще бъде нещо такова, тогава значи, трябва да има изпълнение. Ако няма да гледате малки неща, няма да грижите, тогава пак нещо може слабост да идва пред нас. В време на бед пак нямаше гласа, нямаше звук. И това е слава на Аллах, че аз пак съм повторил същите думи, че от света са дошли факс, че вие пак сте повторили. Иначе ние не сме чули и ние сме били лишени от тези думи. Най-вече в Пакистан, когато казва, че тези, които бети има, тогава често говорят за английски език. Ние искаме в урду език да има бет думи и от тях много те са казали тези думи, че трябва да има бет думи също в урду език. И така също трябва да от управителите на Германия за храна. И миналия път аз съм ви казал за храна и съм разбрал, че палачинка или питката, който са използвали, не е била пресна и това трябва да гледат и да ми пишат рапорт. И тези всички слабости, които ние сме разбрали или ние не сме разбрали, каквото да е, аз съм казал, че една червена книга трябва да правите, трябва да пишете това всичко в червената книга, че какви слабости има и какви грешки има и след това да гледате и на следващата година по-напред, по-добра трябва да бъде организация и не само, че да пишете, трябва да четете също и да мислите, да средоточите, че как следващата година трябва да бъде по-добра. Защото когато ще действате, тогава ще бъде по-добра. Ако говорите само думите, с думите не се поправи. На Канада също една година така е случило. Аз съм обърнал вниманието и те са действали и сега тези хора пишат от Канада, че много добра е системата. Защото това е така, че те са слушали думите и веднага са изпълнили, не са колебайли, не са... И Германия, когато ще приеме това нещо, тогава ще бъде напредък на тях. Обикновени хора и доброволци и на джамаат хора с притеснение пишат и тези, които са национални управители съвети, те да излизат вънка, да не мислят, те са офицери или управители, да мислят, че те са служители и работници на джамаат, защото това, което беркети и блага получават, това е заради това, че трябва да бъде скромността. Скромен е джамаат Ахмедия, заради скромността. Аллах Тала е дал тези блага. Аллах Тала да даде този дух да бъде във всеки един управител, организатор и ние да изпълняваме думите на Аллах Тала и да гледаме нашите слабости и да поправяме нашите слабости. Амин.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر